Господин Бълков, доволен ли сте от фензоната? Инспектирахте за първи път в България. Имате опит с фензоните, как е? Еми аз мисля, че реално погледнато това, което в България все пак е първата фензона, която се прави, изключително качествено направена, на много подходящо и хубаво място, близко до стадион Васил Левски. На стадион Юнак, който така от дълго години, даже някои хора вече не знаят къде се намира. В момента има едно съоръжение, което е прекрасно. Именно за тая група хора, както преди малко казах, феновите на, не само на българския футбол, изобщо на световния футбол, европейския футбол. Така че ще бъде много интересно и приятно тук. Ако сравните с германската фензона? Еми, както казах, крачка напреде. Трябва обаче да има подкрепа от феновите, за да могат да разберат за какво става въпрос. Утре стартира европейското. Кой е вашия фаворит? Аз имам само един фаворит. Хубав, динамичен, приятен, креативен футбол. Това е моя фаворит. Иначе вие знаете, че повечето от живота ми е минало в Германия, Португалия, така че ще стискам пази тези две държави. Все пак имате ли конкретни прогнози за предстоящите мачове? Ми прогнози, вижте прогнозите, всеки има прогнози, но в края на краища ви знаете, че винаги в европейски световни първенства има фаворити, които си остават фаворити, има и отбори, които така от време на време правят изненади. Един такъв отбор бяхме в дни, 94-та година, така че и тази година ще има подобни, но нека да оставим да започне европейското и да видим кои ще ни изненадат. Успяхте ли да гледате мачовете в Япония на националния отбор? Като трагедия, фиаско, така беше описано турнето. Какво е вашето описание на тези два мача? Дайте да оставим тези неща в страни. Негативните неща и неща, които така са по-неприятни, да ги оставим в този хубав слънчев ден, който ни така Господ дал днеска, да си обявим това, което за първи път се случва в България. Така че смятам, че в момента по-важно е да дадем информация на всички фенове, на всички привърженици на футбола, какво се случи тук. Все пак съгласен ли сте с критиките към Ивайло Петев или трябва да се изчака официалните матчи? Значи, първо трябва да ви кажа, че аз съм 8 години треньор и уважавам и респектирам треньорската професия, може би, повече от всички. Знам за какво става въпрос, знам, че изобщо не е лесна. От друга страна знам, че когато няма резултати и когато нещата не се случват така, както трябва, трябва да можеш да приемаш и критики. Това са двете важни неща, когато искаш да работиш в футболната професия. Вие виждате ли по-голям потенциал в този отбор? Ами аз, когато бях с тях в Португалия, на вас всичките ви казах, че за мен има по-голям потенциал, те го показаха. Но да не влизаме в подробности, пак казвам, за мен е днес и по-важно деня, в който сме събрали, за какво сме събрали, а не да говоря за националния отбор в момента. Ако Ивайло Петев бъде уволнен и вие бъдете поканен за селекционер, бихте ли приели? Такива въпроси може ми задават и след като нещата се случат. Ако на спекулативни въпроси никога не съм бил привърженик, няма да бъда и сега привърженик, така че този въпрос не мога да ви отговоря. Как ще коментирате около случващото се в ЦСКА? Два ЦСКА са на подигра в професионалния футбол. Ви сами сигурно най-добре знаете докъде Български футбол се усетинал с новата концепция, с новите виждания за първенството от година. Аз присъствах на една среща с тая холандска фирма. Мога да ви кажа, че това са абсолютно професионалисти хора, които си знаят работата и много добри съвети дават на Български футболен съюз как да си формират първенството. Както усещам и така подочувам, нещата ще отидат на там, където аз си мислех, че ще бъде най-добре. Те 14 отбора в А група или в нашата нова лига. Много интересно и много разнообразно първенство ще бъде, начина по който ще се осъществи. Но нека да изчакаме, все пак има изпълком, който би трябвало да го потвърди това нещо, за да бъде факт. Затова не мога да коментирам нищо, но тая система или тая концепция на мен лично много ми хареса.